успях един песен. Йована и ви обещах, че на края на 12 клас, че пак ще пия. Много се радвам, че не си забравих обещанието си. Учениците му дадем ли думата? Да! Му дадем ли думата да ни изпееш нещо за раздяла? Добре, ти ще изпееш нещо за раздяла, а после аз ще ви кажа няколко думи, с които окончателно ще се разделим. Хайде, заповядай тогава. Да кажа все пак няколко думи. Ами няма още малко. Не, още не, накрая. Какво да кажа, не съм подготвила специално слово, защото знам, че дори да бях подготвила, няма да го кажа така, както съм го подготвила. Затова напълно ще импровизирам и ще кажа това, което наистина ме вълнува в този момент и ще се опитам така да запазя самообладание. Това са ученици от 12 клас, последен учебен час, едни прекрасни млади хора, готови да отлетят от дома. За момента на радост, щастие и топлота, те бяха моето семейство. Второто семейство. Бог, свет. И да не се забравяме. Защото тук не е втори дом. Пожелавам след 5 години пак да се съберем и да видим класа кой какъв живот е извървял. Благодарим на всички учители, които ни преподаваха през годините. От целия клас. Сигурно не съм била справедлива винаги, но никога не съм го правила от някакво лошо чувство, винаги съм искала да ви науча да бъдете по-добри, по-упорити. Обикновено на рождени си дни ви пожелавам да бъдете по-упорити. Старая се да ви науча да се справите сами, защото това, което ви очаква от тук нататък, няма да има много помощници и голяма част от вас наистина сами трябва да се справите. Ще ви пожелая всеки да осъществи мечтите си, да успее да реализира това, което е искал и от време на време да се сещате за училище. Още утре ще усетите липсата на училище, защото оставите тук част от себе си. 12 години са така дълъг период и макар че не се познаваме от 12 години, а само от 4. Това бяха годините, в които така ви най-много спомени на това. Искам да подем класите за... Просто не мога да кажа нещо, защото много обичам. Аз съм го направил, защото през 3 години аз ви създавах проблеми и винаги го защитавахте, госпожо. Просто искам да кажа, че тия 4 години са незабравима част от моето живот и никога няма да ги забравя. Най-вече вас. Аз на тебе чекам, море дома да ми дойдеш, а ти не долагаш душа, сърце мое, Йовано, Йовано, Йоваке, твоята майка, море тебе не те пуща, кай мене да дойдеш душо, сърце мое, Йовано. Твоята майка, море тебе
да ви върви по вода житейския ви път, на звука и на добър час. Not just, no! Ръкавиците, предай! Лентите, предай! Знамето! Предай! Предавам знамето чисто и неопетнено. Приемам знамето чисто и неопетнено. Ще го пазя като зениците на очите си. Аплодисменти!